Здравейте, казвам се Илияна Янева и съм ментор бизнес и личностно развитие, холистичен и квантов консултант. От 27 години живея в Виена и от 16 работя в корпоративния сектор, в един голям концерн и в филиал с 700 работника. А, Това, което ме накара да създам моите корпоративни програми е, че често в работата си виждам конфликтни ситуации, които а, често опитът за решаване им е групов, но това само нагнетява ситуацията, вместо да я разплете. В повечето случаи хората имат неотработени вътрешни техни конфликти или казуси, които пренасят на работното си място, а когато има конкуренция, тогава става по-сложно. И аз работя точно с тези а, стресови ситуации, вътрешни конфликти и напрежение. За да може, когато този казус на човека се разплете, работя индивидуално и онлайн, за да може, когато този казус на човека се разплете, това довежда до една хармония и баланс на работното място. А, и разбира се, и по-малко болнични, което е до спокойствие също, което е прекрасно за всеки работодател. Това, което искам да кажа е, че смея да твърдя, че мога да работя индивидуално с всеки един, защото имам капацитета за това, иначе няма да го предложа. Много е важно индивидуалната работа. В повечето случаи хората не могат да се отпуснат в групови сбирки и такива програми, за да могат да отработват ситуациите, дори ситуацията, ако е конфликтна на работно място или е нагнетена, не могат да ги отработват в групови такива сесии, защото според зависи от човека. Някои са по-отворени, други са по-затворени, но индивидуалната работа е много по-ефективна. И аз за това създадах тези за различни малки, средни или големи фирми и програми. Всеки според зависи. С които можете да погледнете в моя вебсайт и да ги разгледате. Сесиите са изцяло онлайн и неприсъствени, понеже аз работя с хора от всички точки на света и ще се радвам да взаимодействаме.